Кой е котка? Ти? Къде отиваме? Оттатъка ли? Апа, кой пипа коша? Коша за пране. Трап, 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 трап. Айде сега да ходим да се къпеме. Отиваме ли? Кажи да. Кажи да. Дени. Така. Кажи да. Кажи така е, така е. Айде, мамо, кажи така е на камерата. Така е, така е. Ще се къпеме ли? Айде, кой отиде на огледалото? Кой отиде на огледалото? Танцоре! Къде отиваш? Ела тук при мама да те гушне. Бързо! Ела при мама да те гушне!